Ето това беше терминал, където работеше Бошков. Разрушиха го и направиха контейнер стейшн. Обаче трябва да държа вулана. А ето това е местото, където ако не умреш млад, да се убиеш с мотор, казва се Concord Place. Retirement Assisted Living Community. Това е един грамаден блок, старчески дом. Така, работиш, правиш много пари и ако не умреш млад, трябва да умираш стар. Обаче преди да умреш, те прибират в този старчески дом, е, това е на братята Вълневи, този трък стоп. Така, прибирате в този дом и ти всички пари, които си изкарал, ти ги вземат. Така, много плавно, без да усетиш. Ама ти вече си с Алцхаймер и въобще няма да усетиш как ще ги вземат.